Това видео показва шанса за оцеляване на различни превозни средства. Та нека да видим Dodge Viper ще успее ли да оцелее тази интересна ситуация и всъщност явно скоростта на Viper му помогна. Dodge Charger, това е значително по-бавен автомобил и както можем да видим беше помлян, абсолютно помлян. От Charger нищо не остана. Motorcycle, моторите са супер бързи, брат, те ще минат преди всичко. Това беше косъм, братле. Косъм обаче мина преди всичко. Tesla Cyber... Какво е това, бе? Това е, който не обича Тесла да го духа. Това е положението, пичове. Ето го Tesla Cyber тръка, човек. Той е бърз, обаче недостатъчно бърз. Определено не е достатъчно здрав, така както видяхме. Survival Rate е тотал щета. Нека да видим и Ford Mustang какво ще направи. Ford Mustang отново влезе директно в колите. Chevrolet Camaro.